българо-гръцка колаборация, уважаеми зрители. Аз съм най-сивия човек, пак гърци около мен. Да, мафия. Та българо-гръцка колаборация може да доведе... колко ще прекали още нещо прекъсни? Ние сме изключително професионално предаване. На всичкото отгоре какво? Няма, просто ще кажа после. Та българо-гръцка колаборация трети път може да донесе Оскар за първия сериал за незрящи, който между другото се снима в България, се казва Бай Колю Марсиянеца. Тук са сега част от хората, които са го сътворили този сериал, помагат за развитието му, излъчването му и разпространението му, разбира се, в интернет. Чакай да прочита сега много правилно. Атанасиос Сотириадис. Браво, да. Фармацевт! Браво! Браво! Трябваше, може би, Камелия да го прочете това. Атанасиос Сотириадис. Как? Атанасиос Сотириадис. Атанасиос, винаги ми било много интересно. Атанасиос е още по-правилно. Да, браво. Видя ли? Как Атанасиос. Атанасиос, който е фармацевт, но пък в така свободното си време подпомага сериала и снима, разбира се, в него като актьор. Тази прекрасна жена тук е певицата Ашли, която си е чиста българка, доколкото разбирам. И не на последно място трябваше да се подмажем първо да представим режисьора, между другото, Джим Парашкелов, който има дядо грък също. Тук вие се сродявате. Ние тук сме баща грък, дядо грък. Който снима клипове, разбира се, и в основата така на снимките и продукцията. Дет се вика мръсната част зад кадър, също и като актьор в самия сериал. Идеално. А ти знаеш, че той е от драма? Баща ми е от драма също. Няма драма. Драма е град в Гърция, много близо до Солун. Знам, че е много хубав град. Хубав град. Да. И Солун е много хубав град, между другото. Да, драма по-бива. И си фен на Междузвездни войни. Да, сега, благодаря. Само да кажем, че конкретният повод да ви поканим е това, че направихте една много готина пародия на един клип, който се появи наскоро, в който участват голяма част от холивудските знаменитости и те се опитват да промотират България. Нека си припомним първо оригиналния клип накратко и после ще видим и вашата пародия. Сега клипа. The little that I experienced through the people, through the food, through the wine, it's been absolutely lovely. You feel very homey already, being in Bulgaria? People have been very good-natured and sweet, and I feel in very good hands. Bulgaria is the place to be. Видяхме клипа на колегите от Холивуд. Сега ще видим вашата пародия, която за мен е направена така с много готино чувство за хумор, самоирония, ирония на места, сарказъм. Вижте сега част от този клип, в който, както казахме, участват Калин Сърменов, Остата и много други популярни и непопулярни български лица. България е една прекрасна страна с великолепни природни забележителности, с изключителна история и невероятен народ, с чувство за хумор и много висока степен на отговорност. Ако ме попитат коя е най-хубавата държава, бих казала България, моята родина, и също така, разбира се, поле за изява. Имам изключително много работа. Аз, както вероятно знаете, съм дипломиран психолог от Харвард. Индивидите в тази държава ми позволяват да практикувам много успешно. България е много хубава държава. Хората са много хубави. Много хубаво вино има. И с радост ще я превземем. Здравейте! За мен е изключително удоволствие да живея в своята държава. България. Тя е най-хубавото място, на което някога съм бил. Аз съм ходил по цялата планета и на други планети, но никъде няма толкова хубави, усмихнати хора, бели, черни. Много харесвам планетата Земя, в частност държавата България. Идваме да я превземем заради русенското варено и кебабчетата. В България снимаме филми нон-стоп. Природата е уникална, хората са усмихнати, доволни, щастливи. Просто уникална държава. Тук имаме страхотни, честни политици, некорумпирани. Имаме плодове и зеленчуци, марули, домати, краставици, без нитрати. Сега видяхте тази пародия на нашите прекрасни приятели, които са тук. Как възприеха хората, зрителите, интернет пространството, клипа? Някои не са го харесали, доколкото разбирам. Както винаги има хора, които имат развито чувство на хумор, разбират какво снимаме, че това е нещо, това е пародия, това не е някакъв ироничен клип или към
колегите от Холивуд или към самата държава. Просто като гледахме оригиналния клип, направо помислихме, че трябваше да правим нещо подобно. Същата концепция с герои от нашия сериал. Затова има извънземни, има марсианци, има продуценти, има различни хора. Това беше идеята. Вие от колко време сте в България? От 94-та година. Доста добре говорите български. Благодаря. Завърших фармация тук, нормално да говоря. С какво обаче не може да свикнете? Защото видяхме някои неща, с които трудно се свикват тук, иронизирани в клипа. По принцип, всяка държава има плюсове, има минуси, има проблеми. Не мога сега да се сетя за някакви определени неща. Значи ви харесва, така ли да го Да. Да, не се оплаквам. Много съм доволен. Ашли, ти какво ще кажеш за твоята държава? Обичаш си я, но щом пееш тук? Да, затова и съм тук. Добре. Твоя ли беше идеята да направите тази пародия специално в този? Той искаше да направим пародията, обаче аз амбицирах, защото много се издразних по начина на лансиране на оригиналния клип. Изкараха го, че е реклама на България. То си е чиста реклама на киноиндустрията в България. Да. От Министерството на туризма се хваля, че е реклама на България. И искахме да покажем нещо по-различно. По-българско. Да, има едни такива сцени, които не са много готини там с едни разрушени сгради. И аз виждам, че вие нарочно сте снимали в тъмното, че няма ток, нали? Това ли беше идея? Това е, първо, оригиналният клип е сниман по много, според мен, елементарен начин. Има кадри, които са осветлението не е както трябва. Няма значение. Обаче ние искахме, при положение, че това го снимаме си сарказм, затова и осветлението при мен, например, е така тип Носферато. Че няма осветление, има само долу се светиш с фенер. Така. Идеята е да докажем, че ние не го правим този клип, за да правим пиар, да рекламираме себе си. Предимно рекламираме самия сериал. И след това, че всичко това се снима много трудно, но искахме да покажем истинския живот и някакви кадри от истинската София. Сега за Бай Кольо Марсианец казахме, че имате шанса да получите 4 номинации за рекордите на Гинес. Как се случи така? Вие ги изпратихте, вие ли кандидатствахте? По принцип, сега Джим ще ви каже повече подробности, но Бай Кольо Марсианец е първият сериал на света с незрящи актьори. Или предимно с незрящи актьори. Или с слабо виждащи актьори. Да, незрящи, сега да не влизаме в детайли, кои са критериите, но има... идеята беше, Джим Параскевов е автора на този сериал, аз се включих на финалната серия на първия сезон, съвсем случайно разбрах за този сериал. Главният герой Юба Велков е директор на училището Луи Брайл за деца с нарушено зрение. Аз като свалих от някакъв сайт за торенти този сериал, видях Бай Кольо Марсианец, главния герой. Следващата сутрин направо му се обадих му се на Джим и вече втора година снимаме. Ти по какъв начин те затрогна това, че незрящи хора участват? Имаш ли свои роднини незрящи или как? Има ли някаква история? Дядо ми бил сляп и като открих фирмата тук, с която се занимавам, трябваше да измислим нещо по-оригинално и инвестирах и развиваме някакви технологии относно незрящите, да улесняваме живота, ежедневието на хората с увреждания. Става въпрос за незрящите. И съответно някой ден, като разбрах за сериала, значи беше точно моята територия. Много се радвам, че го снимаме. Той се включи в последния епизод на първия сезон. Да ни кажете наистина, как достигнахте до... Защото това звучи гръмко, рекорди на Гинес. Как достигнахте до тази номинация? Все пак първи... Вие ли си изпратихте кандидатурата? Защото обикновено е така, нали? Да, свързахме се с адвокат, който разбира от тези неща. Той ни намери. Истината е, че той ни се обади. Да. И говорихме с него и има някакви категории, където... Но това наистина е първия сериал в света с незрящи актьори. Значи имате шансове наистина реално да... Кои са 4-те категории, в които сте номинирани? Те ги знае по-добре, но първото е за веб сериал. Първо като сериал за незрящи. Веб сериал, science fiction, веб сериал с незрящи и low budget, макар че е no budget, сериал с незрящи. Вие не помагате ли сега, като се включихте с някакви? Помагаме. Добре да кажем, че продуцент звучи супер градиозно, но на практика покривам някакви разходи. А разходите са относно
пари, които ни трябва да съберем, да снимаме, не че... За техника, за кетеринг на екипа. Кетеринг, да, благодаря. Кетеринг звучи много добре. Техниката е на Джим. Другото нещо, което е всичките известни личности, защото не обичам много да ползвам. Вие вкарвате известни личности. Точно така. Това е идеята на втория сезон. На първия сезон приключихме, главният герой заминава, обаче на втория сезон отново идва на Земята да предупреди земяните за настоящата атака на марсианците. И по това време трябва да събере хора, армия за финалната битка срещу марсианците. И всички се включват в тази... Всички. И идеята беше на втория сезон вече да имаме известни личности, позитивни личности. Много внимателно избираме хората, които участват. Всичките участват благотворително. Това трябва да го знаят без хората. Хонорар. Без абсолютно никакъв хонорар. Това е low budget project. Даже no budget, както казвам. Това е no budget, аз искам да го отбележа това, защото някои са ни отказвали без пари. Няма да казвам имена, но има хора като Калин Сърменов, като Устата, като доктор Георгиев, пластичен хирург, който веднага дойдах. Имаме, нашите гости са малко по-оригинални, мога да кажа. Например, имахме Томаш Пространов, разказва за коледната история миналата година. Боряна Баташова, имаме Петър Станимиров на тази серия, който е един от най-известните български художници на комикси. Плюс красивите ни момичета. Новата серия ли е с Ашли? Да включим и нея в разговора най-накрая. Ти как се включи в серии за марсианец? Вярваш ли в извънземни? Аз ли? Да, вярвам. И че има живот на Марс, вярваш ли? Докато някой не ми докаже, че няма. Вярваш ли? Вчера с един от операторите точно с това си говорихме, че има извънземни. Има извънземни. Не вярвам да сме сами хора на тая планета. Дали пък на тая галактика. Дали пък те са ни пуснали? Или пък ние сме просто днес извънземния на работа. Любо Велков не може да дойде. Той ще ни обясни, да. Да разкаже по-добре теорията. Бях тръгнала да казвам, защото вие сега кой грък, кой българин, да кажа, че и аз съм така малко смесица. Моята прабаба е от Ксанти. Така. И аз имам... Мафия! Аз съм единствено излишен тук. Абсолютно. Не, само да отбележа, че по времето на моята прабаба, нали, България вече си е била там, Беломорска Тракия, си е било българско. Но нека и аз имам корен от там, от вашите земи. Ти пееш в новия епизод на сериала, така ли? Да. Какво ще изпееш там? Твое парче? Или? Не. Аз забравяхме да споменем и колежката с мен, Веселина. Тя също участва в сериала, не съм само аз. И двете пеем народна песен, така на терци. Много готино. Ама не гръцка народна, българска си народна. Нашия главен герой държеше да пеят народна песен, за да се учат децата на хубави неща. Да, ние бяхме тръгнали да си измисляме на момента нещо някаква песен, абсолютна импровизация. Ма ти имаш много модерна визия, пееш народни песни, така ли? Не, аз съм поп-фолк изпълнителка. Но може да пее народни песни много хубаво. Но... съм зле. Скоро и гръцки. Да. Добре, можеш ли да изпееш част от народната песен, нещо, което в момента се сещаш като строфа? Знам, че е тъпо така изпълнително. Искаш народна или някой от моите да ти изпея? Защото аз... Може в това, което пеете в парчето, някаква част. В парчето, в филма. Да повторим песента от филма, тя коя беше, Невено ме пеем. Нещо кратко. Добре. От нея можем ли да чуем? Без колежката ще звучи малко постно, защото тя... Ако искаш нещо друго, което няма да звучи постно, като си сама прецени. Може да си помислиш малко, давам ти варианти. Сега, аз искам да изпея моята песен, която е дует с гръцка звезда. С коя гръцка звезда? Йорданис Агапитос. Йорданис. Правилно ли го казвам? Да, много, браво. На гръцки ли е тази песен? Тя е гръцки и на български. Аз пея на български, накрая вече и двамата пеем на гръцки. И аз искам дуета му с Никос Икономополос. Ти искаш и с Михалис Хаджикъв беше? Михалис не. Хаджикъв. Да, Михалис Хаджитакъв е много... Той иска с няма, тя не иска. Да, ще ми се обиди. Много трудна фамилия. Да, много ме е трудна. Добре, отделихме се малко от песента ми. Айде, дай промо. Аз ще изпея накрая припева, който е само на гръцки. Добре. Защото съм сигурна, че хората няма да намерят, зрителите няма да разберат грешките ми. Съм сигурна, че вие в ефир няма да ме поправите. Важното е, че кафе-машината ни се включва точно когато трябва да пееш, явно иска да ти акомпанира. Но това е много важно. Чак само да се източи тук. Да, и ние си имаме марсианец в студиото. Имаме си марсианец, имаме си полтергайстът, имаше едно време Кики, Чоки. Че? Трябваше да пием кафе, може би. Може би да. Не проверих
някой дали работи машината преди. Ще ви предложим кафе, обаче след предаването. Добре. Има ли фрапе? Мисля, че... пак е има долу. Има долу в офис. Има долу в офис. Да. Айде сега песента. Гръцкото министерство на туризма. Добре. Свикнала съм права да пея и да играя, но сега ще спея така. Да. Ано като канисти кардямо ромо, ано като есена ден се пяно по фенато, мялов е в гато. Ано като канисти кардя, бриско ме стопато, досмо си маси априн, така но ано като. Ано като, ден па и пара като, ано като. За домашната работа да научите. Единствено аз съм озадачен, защото нищо не разбрах. Ано като означава... Ту нагоре, ту надолу. Ту нагоре, ту надолу. Горе-долу. Не горе-долу. Превода на моята означава с главата надолу, буквално. Сега режисьора ще ни обясни обаче за какво е новият епизод на Бай Колю Марсианеца. Това кой сезон? Втори сезон ли вече? Втори сезон, пети епизод. Да. Бай Колю продължава да търси VIP личности, които да му помогнат, но този път сме се съсредоточили там малко върху злодеите на сериала. Да. Колеги, нека да виждаме трейлера, докато говорим. Киро Мастиката и Баджоре. Кой е Киро Мастиката? Много добро. Киро Мастиката. Не трябва да е Киро Узото, между другото. От село Гьобрен и... Кое село? Село Гьобрен. Село Гьобрен е изключително... И се чудят какво да измислят пак. И обичайните сцени в дома на главните герои. А певиците помагат ли им в случая с... Те участват в последната сцена, да. Те му обещават да му помогнат. Иначе няма повече дуети с тях. Дават ли част от хонорарите си за битката срещу марсианците? Или? Не, но ще участват в последния епизод, който ще бъде просто гигантска битка в центъра на София. Ще видите. Ще е много яко. Аз се надявам да е по-яка от тази в последната част на Хобит. Между другото, има inside jokes между Хобит и Five Armies и това, защото и при нас ще има определени хора, които ще помагат и ще сме армии. Но не искам сега да издам повече тайна. Добре. Много ви благодаря. Аз наистина ви желая да спечелите тази награда на Гинес, защото пък наистина това е първият така сериал. Не е хубаво да се отделят хората в неравностойно положение, били незрящи, били инвалиди или каквито и да било. Хубаво, че сте се сетили да направите такава инициатива. Стискаме палци наистина да поставите рекорд на Гинес, защото не знам, може да има български рекорд със сигурност, може би. Има сигурност. Това е първият сериал. Да, благодарим за поканата и заповядайте като VIP гости да участвате на сериала. На следващата серия или на коледната серия. Да, защо не? Заповядайте с удоволствие. Благодарим за поканата. Ние хонора няма да искаме, защото без това сме изключително добре платени. Няма значение. Ние също няма да искаме хонорар, за да участвате. Ками ще направи по едно фрапе. Добре, айде. Имаме сделка. Продължаваме напред. Чао. Благодаря.